Честит празник! Фелисати Кочеро! Днеска празнуваме и почитаме Святия Божий Дух, третото лице на Святата Тройца. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни събра и тази вечер на молитвено събрание пред Теб. Благодарим Ти, че си ни привлекал към себе си. Благодарим Ти, Господи, че си ни дал да Те познаеме. Благодарим Ти и Те молим и Ти да ни познаваш. Амин. И когато дойде онзи час, да кажеш, познавам Те в лес в радостта на Господара си, на малко си бил верен. Господи, помогни ни да бъдеме на малко и на много верни на Твоето Слово, за да наследим това, което Ти си обещал за всички, които вярват в Теб и Те обичат, да гледаме Твоята слава, която Ти е дадена преди създанието на света, през цялата вечност. Молиме Те за нашите близки, роднини, приятели, молиме Те, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Амин. Молиме Те за ония, които още не Те познават, помогни им да Те познаят. Господи, за да не бъдат, както казва пророка, деца неразумни, които не познават Господа, и оттам са всичките им беди. И ние вярваме, че това слово се отнася и за България, за това, че този народ не Те познава и оттам са всичките беди на този народ. Затова Те молиме, помогни на този народ да Те познае. Молиме Те, Господи, да повярват на свещеници, на благовестители, на пастири, които разнасят благовестието. Ние Ти благодариме, че и от телевизията са пуснали пастир Врачев да поздрави слушателите, послушай Петдесетница. Ние Те молиме, Господи, да се отворят и телевизии, и радио, и излъчвания, в които да се чува Божия глас. Слава да бъде името Ти, но Те молиме за директно ръководство Душе Святи, да ни ръководиш, да ни предупреждаваш, да ни изобличаваш, да ни поправяш, да ни насърчаваш. И в Исус Христовото име със силата на изцерението да ни изцеряваш. Слава да бъде името Ти, бъди с нас и ръководи това събрание. Благослови ни, помилвай ни и ни подари мир и благодат. Благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за хваление. Господи, прости ни, че в хвалението куцаме, не се вслушваме едни в други, а и хвалението е важно, и поклонението е важно, и всичко е важно пред Теб. Благослови ни, слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Така, може да седнете. Христа да съм е радостно, е радостно, е радостно, Той води нас на пазища, на сочни пазища. Amen.
Ti moli se i očakaj s pesmi, naši spas da se javi. Tožde za šeme nabirane resi, samo vrmi te stvari. Oh,
Търсиме тая опора, тая мир и спокойствие, тая защита от нашия Господ Исус Христос, то непременно и през вечността ще бъдем с Него блажени. Това иска Господ, да го търсиме, да го познаем. Еремия каза, тия деца глупави, брат Христо вчера го цитираше, не мога точно да го цитирам, но всичките им беди са от това, че не ме познават. Всичките беди на българския народ от това, че не познават Господ. Оттам идват бедите на всеки човек, на всеки човек. Ако ние познаваме Господа, ако го познаваме, нали като какъв, защита, крепо, опора, мир, да го търсиме, здраве и царени, но какво правим? Разболеме си, почваме. Един каза една такава пилка, друг каза, там има един екстрасен и накрая, като обиколиме тук, там и накрая. Абе, айде да се помолим и на Господ. Ама Господ трябва да бъде на първо место. Той познава всички билки, той познава всички доктори и като го призовеме Него, първо, първо Него, тогава нещата върват. Брат Тодор предлага следващата 503. Слушам зова на Исус. Слушам зова на Исуса. Слушам зова на Исуса. Слушам зова на Исуса. Слушам зова
490. Koga Спомни всичко, що Господь
25. глава от Евангелието на Свети Евангелист Матей. Тогава Царството Небесно ще се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженец. 5 от тях бяха мъдри, а 5 неразумни. Неразумните, като взеха светилниците си, не взеха със себе си масло. А мъдрите заедно с светилниците си взеха и масло в съдовете. И понеже младоженецът се бавеше, всички задрямаха и заспаха. И посред нощ се чу глас: ето, младоженецът иде, излизайте да го посрещнете. Тогава всички тия девици станаха и приготвиха светилниците си. А неразумните рекоха на мъдрите: дайте ни от вашето масло, защото светилниците ни гаснат. Мъдрите пък отговориха и казаха: да не би някак да не стигне и нам, и вам, по-добре идете у продавачите и си купете. А когато те отидоха да купят, пристигна младоженецът и готовите влязоха с него на сватбата. И вратата се затвориха. После дохождат и другите девици и викат: Господине, Господине, отвори ни! А той им отговори и рече: истина ви казвам, не ви познавам. И тъй, бъдете будни, защото не знаете ни деня, ни часа, когато ще дойде Син Човечески. До тук. Може да седнете, поговорим за разумните и неразумни девици.
Начало на мъдрост е какво? Страх от Господа. Начало на мъдрост е страх от Господа. Човек може да завърши 10 висше образование, ако няма страх от Господа, може да стане страхотен престъпник, защото ще знае как да върши престъпленията. Кои са тия разумни и неразумни? Господ Исус Христос казва, който слуша моето слово и го изпълнява, той ще се оприличи като един мъдър човек, който построи къщата си на канара. И заваляха дъждовете и духнаха ветровете и дойде наводнението, но тая къща не помръдна, защото беше построена на канара. А тия, които слушат Словото, но не го изпълняват, или го проповядват, но не го изпълняват, те приличат на неразумни човеци, които построиха къщата си на пясък. И когато заваляха дъждовете, когато духнаха ветровете и на пребурата, тая къща рухна и рухването й беше голямо. И така, мъдри са тия християни, които изпълняват Словото Божие. Може малко да знаят, но това малко, което го знаят, го изпълняват и го пазят. Други много знаят, но нищо не изпълняват. Те са неразумни човек. Разбира се, ние цял живот трябва да се учим и тук има спорове, какво е маслото, нали, в светилници, което ни поддържа. Това масло може да бъде оприличено с различни неща, но повечето от богословите казват, че това е кръщението със Святия Дух, това са 50-те християни и Божия църква, кръщението със Святия Дух. Според мен е приемането на Святия Дух, не само кръщението, но приемането на Святия Дух, защото има хора, които вярват, че има Бог, но не вярват, че има Святи Дух. Те говорят, че това са ангелите, това са ангелите си са ангели. Святия Дух си е Святия Дух. Сина си е Сина и Бог Отец си е Бог Отец. Ние не можем да се отклоняваме наляво и надясно от символа на вярата. Ако се отклониме, отклоняваме се за, казва апостол Павел, за погибел. А ние не сме от тия, които се отклоняват, но вярваме за спасение. Вярваме. Но ние хора, които са немърливи или от време на време ходят на църква, примерно на Възкресение Христово или само на Рождество Христово и през другото време тичат по задачи, идва един момент, когато идват изпитания в живота им и тогава те не знаят какво да правят. А ония, които редовно се молят, редовно посещават църквата, сутринта една сестра ми се обади, че тя дълго време не е ходила на църква, но вчера е отишла в една църква, в Младост 3, и там се е молила много продължително, Господ е изпълнен с присъствие, с сила, с благодат. И тя си е изповядала пред Бога какво се грешава и така нататък. И тая нощ е сънувала чуден сън. Сънувала е, че й дават ново име. Откровение казват, че ще ни дадат нови имена, който никой друг не знае. И ги извикват един по един и те влизат в една крепост, където също има църква, но тая крепост е, този град е с огромни стени. И в тая крепост, тя влиза, когато извикват името й, вижда, че от всякъде е заобиколена с едно бушуващо море. И ме пита, какво означава този сън? Означава, че църквата е крепост, където ние трябва да прибягваме, за да ни бъдем опазени от света. И да не занемаряваме, да не занемаряваме четене на Божието Слово, посещението на Божия храм, защото не знаем какво става, но апостол
Павел казва, общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Какво става при общението в църквата? Не знаем. Дядо Иван от Долно Камарци на 90 и отгоре години го питам, дядо Иване, разбираш ли какво се чете тук? Разбираш ли го, че то едно е на славянски, друго на български? Пешо нищо не разбирам. А защо идваш на църква? Ами ще ти кажа, вика, защо? Защото се чувствам вече немощен, 90 отгоре години. Но като дойда на църква и като постоя тук в църквата и се размисля и си слушам, нали, и след като тръгна от църквата, ми е леко-леко. Нещо става с мен. Ето той усеща, че нещо става с него. А ние пренебрегваме това нещо и предпочитаме да отидем на друго место. Не казвам, че и не трябва да се ходи на друго место, може да се ходи на гости, на ресторант или некъде на друго место, или на почивка и така нататък. Но там няма да получите това, което ще получи душата ви, духа ви в църквата. И разбирам така, вярвам аз, че уния хора, които се зареждат редовно с това масло, с Божия дух, те са, които когато дойде и викне Господ, те запалят светилниците. Кои са тия, които ходят при продавачите? Има най-различни проповедници, велики, ама много велики проповедници по целия свят. И те предпочитат да отидат при тях и разчитат на човешки авторитети, но писанието казва: проклет оня човек, който се надява на човек и прави плата своя мишца и опора. Човек, който се надява на човек, а не се надява на Господ. И от тук има разочарование и има бъркоти. Ето, сутринта пак ме пита, нали, нямам нищо против тая проповедница, Джос Майер. Вчера е казал Джос Майер, че чувствата изобщо не трябва да им обръщаме внимание, че чувствата изобщо не са важни, че Божието Слово е важно. Е, да, тогава 13 глава от Коринтяните да я задраскаме ли? Ами любовта какво е? Ами чувство е. Ами радостта какво е? Ами чувство, ами Словото Божие, радвайте се всяко. И сега тия сестри редовно слушат тая продавачка и ми се обаждат, какво да правим? Еми, разсъждавайте. Разсъждавайте какво говорите. Защото то много хитро, аз съм слушал тия проби, не обръщам внимание на чувството. Въобще бъдете като какви? И като дървета, като дървници, така ли да не чувствам? Ами умрял ти е роднина или детето ти, не, преминал е, ама не се притеснявай, не дай да плачеш, как да не дай да плачеш, бе, това мое дете, как да не плаче. Хората се разделят, отиват в чужбина, на гарата се разделят и плачат. А ние няма да плачеме, а да се радваме. Добре, ще се радваме, ако е при Бога, ама ако моя роднина не е при Бога. Знаете ли каква трагедия е пък за него, ако се радваме? Той е осъден, ние се радваме. Но много е важно това да го запомниме, колко е важно това, което казва Господ Исус Христос за младоженеца. А той му отговори: истина ви казвам, не ви познавам. Запомнете добре този израз. Истина ви казвам, не ви познавам. Важно е ние да познаеме Господа. И всичките проблеми на Израил и на България са, защото не познаваме Господа. Но още по-важно е Той да ни познава. Той да ни знае. И познах Господа, както и бях познат от Него. Тоест трябва да има общение между Господ Исус Христос и нас самите.
Нямам нищо против това, че има хора, които са ходатаи пред Бога и молитват по цели нощи да търсиме техната помощ. Но той казва, призови ме в ден на напаст и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Призови ме ти и отивай при други ходатаи и там, разбира се, е грешката на много хора, на много християни, новородени, кръстени и с претенции, които когато имат проблеми, търсят хора, обаждат се на некои ходатаи с големи авторитети, с дарби, вместо да извикат Господи! И той ще каже, ето ме! Ето ме! Помилвай ме! И той ще каже, ще те помилвам, защото той, който наранява, той е който изцелява. Той е който умъртвява и той е който възкресява. И цар Давид казва, изцери ме и изцерен ще бъда и аз ще те прославя. Изцери ме и аз ще бъда изцерен. Директно се обръщайте към Господ. Но може ли да се обръщаме и към брата и сестри за помощ, разбира се, затова са дадени дарби. Те затова са дадени. Другата крайност е, че те не могат да, братята и сестрите изобщо не могат да ни помогнат. Могат да ни помогнат не те, а този, който е в тях и сред тях. Може да ни помогне Святия Дух чрез брата и сестри. Нали? Защо са дадени тия дарби? Само да ги четем. И затова Господ даде дарбите на Святия Дух. Даде дарба мъдрост, дарба знание. Ние вчера си говорихме за дарба знание. Без да получаваш информация от никъде, знаеш, че това е така. Знаеш, имаш знание за това, че е така. Без да имаш информация. Чух глас или сънувах сън или видях видение. Знаеш, че това е така. И имаш такова знание. Също дава дарба мъдрост. На Исус каза на учениците, когато ви извикат пред управници или началници да свидетелствате за мене, не мислете какво ще говорите. Защото в същия момент или в същия час Господ ще ви каже какво да отговори. Има много християни, които могат да свидетелстват. Аз съм свидетелствал пред вас, че когато са ми извикали и викали там по държавна сигурност, аз съм се чудил на отговорите, които излизаха от устата ми. Аз съм се чудил. Но предварително се помолих, Господи, тук пише така, ето аз влизам пред тия следователи и те моля ти да отговаряш вместо мен. И замълчаха. Смълча ги Господ, не аз. И така ние трябва да имаме винаги в себе си Господ на силите и да помним първо какво е сторил нам, както пяхме песента, да не забравяме Неговите милости и да помним, че Той е до нас, Той е най-близко до нас, който може да ни помогне. Най-близко до нас, който може да ни помогне. Какво означава да запалим светилника? Ами да застанем пред Бога, да извикаме пред Него, да призовем името Му, да принесем молитва и светилника ще се запали. А не като имаме някакъв проблем, телефона да се обада сега на един кой си велик евангелизатор от Америка или от където и да е, да му се обада той да се помоли за мене. Моли се ти, светилникът трябва да светне. Много хора обаче отиват при продавачи, които са фалшиви продавачи. Те, това, което проповядват, изглежда, че е много мъдро в очите на хората, но в действително в очите на Бога е лъжа и глупост. Е лъжа и глупост и затова. Нали, ето сега, с Джос Майер нямам нищо против нея, имам само това против, че Господ е забранил жените да стават пастирки и да учат. Нали? Не съм съгласен.
и много сестри, вие братята слушате ли некои от вас? Никой не знам. А сестрите Джосмайер. Джосмайер. И почти винаги, когато ми се обаждат нещо, ма тя каза така, това, което го казал най-верно. Макар, че изглежда много интересно. Много интересно. Ето, не обръщам внимание, никакви чувства. И как да не обръщаме? Как да не обръщаме, когато трябва да обърнем внимание на чувствата? Първо на любовта. Любовта е чувство. И да обърнем внимание върху себе си. Обичаме ли ближни? Обичаме ли родители? Обичаме ли децата си? Обичаме ли мъжете си? Обичаме ли жените? Обичаме ли? Или само говорим, че ги обичаме? Или само си говорим, аз много те обичам. И това е една лъжа. Трябва да ви кажа, че всички хора, които са ми казали, че ме обичат, след това се оказа, че са ме предавали. Те са ме предавали, както са ме обичали. Братето, ние много те обичаме. Баща ми никога не ми е казал, че ме обичат. Никога. Ама аз знам, че ме обичат. Когато чу, че не съм добре, веднага взима мерки и тича нещо да ми помогне. Или материално, или и се притеснява. И вие също сега, ето. Ели, аз ще я попитам, ако нещо се разболее, Теодор, не взима ли веднага мерки, не тръпа ли сърцето или заразва на чувствата и вика, ето, Словото Божие казва да става, което ще става. Веднага взима мерки, веднага тича. А не му казва всеки ден, Теодор, аз много те обичам, аз много те обичам, аз много те обичам и така нататък. И така, това са продавачите и затова ви казвам, запалете светилниците, напълнете ги с масло, напълнете ги с молитви, напълнете ги с изпълнение на Божието Слово, защото тия молитви, които вие ги принасяте, вие си мислите, че няма значение. Нали, има хора, които имат определени часове, нали, и мен Господ ме е призовал и все още не мога да ги изпълна, 10 часа да съм в леглото, за да ме вдигне в 3 или 4 часа на молитва. Обаче аз си легам 12 часа и се събуждам в 5 и не съм на молитва. Защото има много разговори, има нещо, или гости ми идват, или нещо друго. И Господ иска да ставаме на молитва, да заставаме на разговор лично с Него. Лично. На този разговор имаме една грешка, че ние заставаме пред Бога и му казваме: боли ме кръка, боли ме окото, боли ме това, Господи, цели ме, благослови ме, помилвай ме, и му говориме, говориме, говориме и млъкваме и толкова. Само ние говорим, а на него не му даваме думата. Не му даваме думата, а молитвата трябва да се малко да спрем, да се замислим. Защото молитвата, когато се молиме, може да ни дойде мисъл, че някой човек е много утеснен и за този човек трябва да се молим. Или може директно Господ да ни проговори: моли си за Иван, моли си за Димитър, моли си за еди кой си. Той да ни говори и тогава ще бъдем спокойни, че Той ни познава. Когато Той ни говори, ние ще бъдем спокойни, че ни познава. Иначе не сме сигурни дали ни познава. А за да ни познава, трябва първо ние да го познаваме. Откъде ще познаеме Господ? От Божието Слово, от Евангелие, от думите. И тук да не споменавам имена, но мои най-близки роднини и приятели ми обръщат внимание на това, че им казвам, че важно е тия думи на Исус да бъдат в теб, в дома ти, в детето ти. Да слушаш тия думи. Защото в думите на Исус има дух и живот. Там има дух и живот. Те не са обикновени думи. Думите на човеците могат да са много велики, гръмки и така нататък. Но думите на човеците няма никаква сила.
Докато думите на Исус има сила и ние да ги четем и препоръчвам ви, некои от вас имат касети, дискове и така нататък. Ако вече е намаляло зрението им, по-добре е да четат, но пускайте и слушайте Божието Слово. Пускайте и слушайте. Това Слово изцелява. Това Слово оживява. Това Слово възкресява. И тогава, когато това Слово е в нас, точно това Слово представлява маслото, което е в светилниците. Защото Господ казва, ако Словото ми пребъдва в вас и вие пребъдвате в Словото ми, каквото и да поискате, ще ви бъде. И когато дойде Господ, ако Словото му е в нас и ние сме в това Слово и ние мислим в това Слово и разсъждаваме, четем и мислим върху това, което се казва в това Божие Слово, той ще отвори вратата и ще каже, заповядай. Ако обаче ние му говориме, извинявайте за предупреждението, нали, ви предупреждавам, че нашите събрания не желая политически информации. Не желая тук на това събрание да се дава политически информации, какво станало по света и у нас. Защото тогава мислите ни отиват там. Ние почваме да мислиме какво станало, каква катастрофа станало там в Америка, колко души избили в едно училище, или какво станало в Грузия, или така нататък. И нашите мисли се занимават с работи, с които не трябва да се. Аз за себе си казвам, понякога лягам, през деня съм бил много така, с много срещи, разправи и почвам да мисля, идват тия мисли, да, тия мисли за тоя, за оня, за трети, за четвърти, вместо да си помисля да съм прочел една глава от Библията и да помисля върху тая глава и да заспивам. А като мисля за какви ли не неща и какви ли не грижи човешки, не мога да заспа или ще заспа в 12 или в 1. Затова е добре да придобиеме навик. Навика редовно да четем Божието Слово. Да намираме време, вечерно време, да прочетем една от глава от Библията, да помислим върху нея, да се помолиме и като се помолиме да се очистиме от всичките дяволски смущения, от всичките наранявания, да речем, или оскърбявания, може да са ви оскърбили в трамвая или превозно средство, може да са ви наранили комшиите и нещо друго. Какво трябва да направиме? Трябва да се изправиме. Как? С молитва, като простим на тия хора, който и да е. Господи, от сърце му прощавам, моля ти, ти му прости. Аз му прощавам и ти му прости. И настава мир в душата. Ако легнеш и мислиш, абе, той ми каза така, ама аз ще го оправя него. Аз ще му дам да се разбере. Той ще види. Не си в мир с Бог. И така, маслото, което е в нас, това е нашата вяра, нашата надежда и нашата любов към Бог. Тази наша вяра, надежда и любов не може по друг начин да бъде очистено и осветено, освен чрез молитвата. Защото Господ е, който освещава вярата ни, освещава надеждата ни, освещава и любовта ни. Защото може да имаме вяра на много неща. Няма никакъв човек на земята, който изобщо нищо да не вярва. Ние сме свидетели с брат Димчо, отиваме в Долно Камарци и питаме там директора на училището, жена му беше болна от рак и аз го заговорих, питам го дали би се съгласил да се молиме, дали вярва в Бога и той отговори, моя Бог е Дарвин, ето той вярва в Дарвин, другия вярва на Ленин, третия вярва на някой друг, вярва,
Този, който се качва на самолета и ще пътува, той вярва, че пилотите ще го докарат до съответното място. Има доверие. Но това е друга вяра. Може да вярваме на човеците, които ни говорят, но Господ иска да вярваме на Него. Да вярваме за Него, на Него. Защото ако не му вярваме на това, което Той ни казва, ако не вярваме на това Негово Слово и казваме, че това не е вярно, знаете ли какво правим? Апостол Йоан казва, правиме го лъжец. Правиме Бога лъжец. Той говори за греховете. Ако човек каже, че не е съгрешил, мами себе си, а и прави Бога лъжец. Защото Бог е казал, всички са грешиха. Всички са грешиха и извършиха гнусни дела. Това е Словото. И един човек казва, аз не съм съгрешил, аз няма проблем, не съм съгрешил. Той човек прави себе си, лъже себе си и прави Бога лъжец. Не би се е случвало да говорите на някой човек истината? Истината за някое събитие. Той ми изслушва накрая, усмихва се и казва, това не е вярно. Как се чувствате? Как ще се почувствате? Ще се почувствате, че той ви каза, ти си лъжец. Ти си лъжец. Така и с Бога. И така, нека се изпълниме с вяра, да се изпълваме с надежда, че Господ иска, че ни обича, че иска да ни спаси, иска, но не на сила. Много пъти съм го казвал този пример, че какво представлява спасението? Исус идва в затвора, тая земя е един затвор, което всички човеци на тази земя са обречени, защото всяка плът е обречена на тление, всяка, без изключение. Той идва и казва, искаш ли Панчо да те помилва? Искам. Искаш ли Панталей да те помилва? Искам. Искаш ли Иване да те помилва? Не искам. Нема да те помилва. Това е. И тия, които казват, вярвам ти, Исусе, помилвай ме. Бива помилван и преселен в вечния живот. И ние сме свидетели на хора, които умират и им казваме, абе извикай само, Господи, помилвай ме, Господи, смили се, дай, помилвай ме. Не мога. Ние сме свидетели на такива хора, които не могат. Брат Христо тук е, ще ви каже за брат Димитър. И той му казва, абе брат Димитре, кажи Господи благослови хляба. Не мога ме, брат Христо. Абе, кажи ми, Господи, благослови тоя хляб. Не мога. Верно ли беше? Поне е откровен. Ама то е откровен, ама защо не може? Защото го държи друг дух. Духа на неверието. Той го държи и не му дава дума да каже помилуй. Обаче няма да бъде помилуй, ако не каже помилуй. Отиваме с брат Димчо, обади се една лекарка и казва, брат Петре, един професор, много ценен човек от БАН, умира. Може да отидете да се помолите за спасение на душата му? Можеме. Къде живее? Еди, къде си? На улица Раковски, в един блок, отиваме там, този човек, професор от Академия на науките, лежи болен. Умира, болен от рак на костите. И ние го попитахме. Той едва му говори. Искаш ли да се помолиме за тебе? Ами защо да не се помолиме? Нека да се помолиме. Направихме отричането по мирния договор, бавно, бавно, полека, полека. Помолихме се. И той, както лежеше, просто само каза леко така. Викаме, искаш да станеш ли? Да. И жена му стои до вратата. Кво ще стане, бе? На него гръбначния стълб му е като на риба, вика, костите му са свършили вече. Какво ще стане? И аз си казвам, жено, това го говориш ти, но ако каже Господ, ще стане. И минаха 15 дни,
Лекарката се върна от морето, обажда ми се по телефона радостно и брат Петре, професора е станал и се разхожда. Искам. Какво направи той? Ми защо да не се помоля? Искам. Искам. Е това иска Господ. Искам. И той чака, стои и чака. Когато се съмнявате и мислите, че Господ ще ви отговори, ако бъдете много големи светци, ако сте много добри и не знам, извършили много добри дела, за да ви отговори, мислете не за това. Не мислете за това. А мислете, защо е дошъл на земята Господ Исус Христос? Защо дойде? Какво казва символа на вяра? Остави небето и дойде за кого? За нас. Дойде за нас, въплоти се от Светия Дух и Дева Мария и стана човек. И какво стана след това? И страда при Понтия Пилата, и умря, и бе погребан, и възкръсна в третия ден, според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви. И какво прави на небето отдясно на Отца? Ходата изпа за нас. Ходата изпа за нас. Когато ние имаме някакъв проблем, Господи, Исусе! И Господ казва на Бог Отец, ето, той вярва в мене. Прати ангелите си да му помогнат. Но пък обратното, когато ни питат, вярваш ли в Исус и нека, о, не, не вярвам, може, Исус ще каже, не те познавам. Така че тия вярващи християни, които имат светилници, тук виждаме, че всички заспаха. Много хора мислят, че едни с християни ще заспат, други няма да заспат. Всички ще заспиме, от това такова време ще дойде, когато църквата ще заспи. Ще спи и тя натам отива. Защото една църква, която в църквата има танци и веселия, и скачане и кючеси, тая църква е мъртва, тя спи. Тя не говори с Бога, тя говори с танците си и с отношенията си между мадамите и между мъжете. И всички ще заспим. Обаче ония, които сме вярвали, ония, които сме изповядали, че сме християни, или само кажеме пред хората, когато стане дума, аз съм християнин, така ли, как си могъл да се заблудиш? Щом кажеш, че си християнин, Господ казва на ангелите, чухте ли го? Тичайте да му помогнат. А ако кажеш, не вярвам, не знам, той казва, не те познавам. Затова, ако сме правили такива изповеди, сме казвали, може да има някаква сила, но не е сигурно, че Исус Христос идвал на тази земя. Възможно е да сме го правили. И това, тая наша изповед стои на небето. И в съдния ден Господ ще ви каже и се отрече от мене. Ели сме се отрекли. Отречи се от Исус и ще те направим министър-председател. Или ще станеш велик герой. Или нещо ще стане. Само се отречи от Исус. Отречеш ли се, в съдния ден Исус ще каже, ти се отрече от мене, аз не те познавам. Затова на никаква цена не се отричайте от Бога, не се отричайте от Исус, защото казва писанието, че дойде време, когато ще дойде личност на Антихрист, който ще насилва вярващите да се отричат от Исус. Ще ги насилва, ще ги кара да се отричат, ще ги съблазнява, ще ги предлага различни удоволствие или да речеме богатства, той използва богатствата и сега в този момент той също използва богатствата. За него нищо не е за антихриста или за сатана няколко куфарчета с пари. Това са хартийки за дявола. Да, някоя много друга
добра душа да я купи с парите и тая душичка да забрави Господ Исус Христос и да се занимава само с богатствата и славата. Нека да мислиме върху това и да се молиме. Познава ли ни Господ? Познаваме ли Исус? Познаваме ли Исусовото име? Една песен не имаше, не знам дали ние я пееме. Познаваш ли Исусовото име? И ако го познаваш, и трябва да имаш и уверение, че и Той те познава. Независимо колко си грешен. Има един действителен случай, Димчо ми го е разказвал, аз до некъде го знам, за един много добър и много благочестив младеж. Това е станало в Америка, не знам в кой град, който целият град го знае като кротък, благочестив, мъдър, разумен, отличник и така нататък. Но при едно сбиване той ударил лошо някакъв там приятел него и той пада и така се удра. И аз знам за такива случаи, където е паднал на ъгъла на бордюра, някакъв човек се ударил някъде тук и там остава на бордюра. И го съдат. А там закона е при убийство смърт. Знаете, на какъв беше там електрическия стол. Но гражданите от този град се събират и правят една петиция до губернатора и казват, той е добър човек, ние го познаем, това е станало случайно, моля ти се, помилвайте го този човек, съдете го на 15-20 години, не го убивайте, много добър е, родителите му са добри, станало е случайно. И тогава губернатора се облича като свещеник, отива в килията и му носи заповедта за помилване. И му казва, младеж, искам да поговоря с теб, но той му казва, аз не искам да разговарям с теб, не ме интересува. Той го моли няколко пъти, искам да поговоря с теб. Не ме интересува. Махай се от тук. Разбира се, той е очаквал, че свещеника ще го изповяда преди, може би, преди смъртта. Какво е искал, не знам. Какво е мислил, не знаеме. Но истината е такава, че той няколко пъти е отказал на губернатор, облечен в одежди на свещеник, да поговори с него. Явно той искал да му поговори за вярата. И той си, и губернаторът си отива, и надзирателът идва и казва, знаеш ли какво направи? Това беше губернаторът на града. Той дойде да ти донесе заповедта за помилване. А ти го изпъди. И когато го слагат на електрическия стол, дават му думата, последна дума и той казва, аз не умирам, защото неволно, без да искам, убих човек. Аз не умирам за това, че убих човек. Аз умирам за това, че не приех помилването. Това се отнася за всеки човек. Нема да погине никой от човеците, ако приеме помилване. Ама аз съм много грешен. Какво като си грешен? Когато си грешен, мисли защо Исус е дошъл на тази земя. Защо дойде на тази земя? За кого? За праведните ли? Дойде за грешните. Дойде за грешните. Защо страда? Защо го заковаха на кръста? Защо го убиха? Защо? Ми да плати цената на твоите грехове. И на моите. Ама аз съм недостоен. Е, какво като си недостоен? Да не би той да е дошъл за достойните. Ами казва там в псалмите ли казва. Единствен ти, Господи, си праведен. Той единствен е праведен. И всички ние сме грешници. И той за нас е дошъл. И ние
треба да приемеме таа негова жертва и за да го приемеме треба да се смириме. Зашто не го приемат хората? Од гордост. И затоа Библијата предупреждава, че најголемиот грех на човека е гордоста. Не изневярата, не убийството. Гордоста е најголемиот грех. И од гордост хората загиват. И затоа е писано пред погибел гордост върви. Пред погибел гордост върви. И аз ви казвам, ако има младежи между вас и се занимават със спорт, наблюдавайте какво говорят треньорите преди матча. И бъдете сигурни, че той, който се изперчи, ще падна. И то не зависи от самите играчи, а зависи от Господ. Зависи от Господ. Ето, последния матч между Славия и казва, ми отклонявам се малко и Левски. Всички говореха, че Левски е фаворит и че Славия са обречени. Славия са обречени. И така стана, че един бивш играч на Левски, вратаря на Славия, спаси три дуспи и Левски падна. Господ направи така, че паднаха. Ето, най-добри. Чували сте за този брат? Какъв беше? Кули? Той вика, тая балерина, вика там украинска, ще я просто на земята. Балерината, значко. И балерината се кача и простри кубрат, го просна на земята. Ама наблюдавайте и ще видите. Пред гибел гордост върви, а пред смирение идва благословение. Смирявайте се и много пъти ние чакаме некой болен да смири. Той философства, говори, убеждава ни, препира се с нас, доказва ни, няма и царе. И като се смири и каже, нищо не съм, грешен съм, милост Господи, Господ го изцерава. Но докато се перчи, не се получава. И така, светлината в нашите светилници ще бъде Божието Слово. Ама изпълняването на Божието Слово. Да помним, да се смиряваме, но да не се величаеме, да не се перчиме, нали, че сме нещо, когато действително може да сме нищо. Апостол Павел, он е който мисли, че всичко знае, действително той нищо не знае. Той нищо не знае, защото има много неща, които ние не знаем. И днеска ми беше зададен един въпрос сутринта. Как може Господ да знае мислите на 7 милиарда човеки? Да знае мислите, да знае чувствата им и да знае какво да им помогне, как да направи и така нататък. Обясни ми, брат Петър, как го прави Господ на 7 милиарда. Да. А че викам, защото вие си мислите, че Господ е дядо Господ. Той е един човек, там седи на един облак и ни наблюдава само некои да сгреши, да ни удари. А за това е Господ, защото Той е везде същ. Това означава, Той знае всичко. Той знае бръбчетата и растенията, и бурите, и дъждовете, всичко му е известно. И затова е Бог. И Той е Дух, който изпълва цялата Вселена. Той не е един дядо Господ. Както нали, децата ги учат, дядо Господи, прости ми, ама защо дядо? Нали? И така се научава дядо Господ, дядо Господ. И питат ме, обясни ми, брат Петре. Викам, не мога да ти обясня. Защо? Аз само ти казвам, че Бог е везде същ и Бог е всемогъщ и е всемогъщ Бог. Повече не мога да те вържа. Ама не, кажи ми как той, как знае един китаец, какво мисля един Бог. Не мога да ти кажа беседа. Аз не съм Бог, нито ти си богина. Ако ти станеш богина, ще го разбереш. Ами има много неща, за които Господ казва. Нали? Попитай Йов.
Йов почна да се препира с Бога. И после като му зададе 3-4 въпроса, и Йов какво каза? Слагам ръката на устата си. Слагам ръката на устата си. Какво ще се препираш, черепче малко, с Твореца си? Какво ще се препираш? Но какво правят атеистите? Почват да се препират. Защо Бог не направил това? Защо не направил това? Трябва от тях да ги пита как да направи и какво да направи. Ами, той е суверен, наречен суверен Бог, който има всички права в Вселената и прави каквото той желая, каквото той иска. Но е хубаво това, че такива хора разсъждават, мислят, какво представляват. Господи, как може да управя цялата Вселена? Може. Как може Бог да бъде тук и да бъде на друго место? Ние сме свидетели за една сестра, се обади от Сан Франциско, болна, чупен прещен, аз съм ми го казвал, на петия прещен, и казва, труп, сина ми, мъжа ми ме носи на ръце, молете се там на болен на Невада за мен. И ние се молихме. Тая жена живее в Сан Франциско. И ние се молиме за тая жена. Господи, изцери я. И тя се обажда след два дни. Брат Петре, здрава съм, карам си колата, хода, тичам по стълбите. Ами, Бог беше на болен на Невада. Той чу молитвата ни, ама той беше и в Сан Франциско. Той беше и там. За него няма разстояние. За него няма разстояние. И след това дойде тук в Люлин и ние с Димчо ходихме на гости при майка и тя скача и се радва. Тая жена, Господ я е изцерил. Как е изцерил? Не знам. Не мога да ви обясня как е станало. Но вярвам, че тя е здрава. И ние сме свидетели на много хора, които Господ ги изцери. И сме свидетели. И сега тук искам да кажа на това, нали, което брат Илия Миланов е казал, нали, че има процес на изцарението. Има процес на изцарението. Но този процес може да продължи една секунда. И може да продължи една седмица. И може да продължи един месец. Защото ние с Димчо сме свидетели на неговата леля влага, когато правихме отричане по мирния договор, още не сме се молили. И правиме отричане по мирния договор. Отричам се от Сатана. И аз се питам, членка ли си на партията? Да. Ако Господ ти каже да се отречеш от тая партия, ще се отречеш ти. Сега се отреча от всичко, само да спрат ти ужасни болки. Чила се на кълбона и пищи на креват. Отричам се. И ние се отричаме по мирния договор. Отричам се от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка, от всичките им учители и служители и всичките им нечестиви дела. И по едно време брат Димчо е зад мен и каза, брат Петре, чувстваш ли какво става в стаята? Викам, чувствам. Цялата стая се не електризира. И тя от кревата вика, и аз чувствам. Така ли? Ставай. Не мога. Ставай. Ставай, не мога да ме пипай. Ставай, бе жена, фанах я за ръката. Айде, ставай. Стана тя, лека по лека я разведох до некъде и я пуснах. И тя почна да се разхожда. Как стана изцарението? За един миг. За един миг рака изчезна. Нема нужда от един месец от разстояние. Но има други случаи, когато постепенно става. Половин, един час или един ден и така нататък. Но това е негова работа. Това е работа на нашия Господ. Как стана изцарението на сестра Пенка от Ямбол? Тумор в главата. На другия ден, 9 март, ние се молим вечерта на 8 март. И мъжа е военен и казва, ако Господ изцери жена ми и тя не отиде на операция, утре да й отварят черепа, аз съм военен мъж и ще се предам и ще стана християнин. И ние се помолихме, тя имаше видение, от главата излиза една змия, един ангел слиза отгоре, хваща змията и омъртвява. Ние казахме честито и царени. Отива на другия ден. На другия ден
Търсят тумора и разсеките в главата и няма нищо. Кога стана за един миг? Как стана? Не знам. Момичето от Пещера. Кой? Да, едно момиче от Пещера. Без да се молиме. Не, изобщо не сме сигурни. Момичето е болно от шизофрения. Ние отиваме 12 часа и почваме да говорим. Събира се. Бабата, майката, бащата, сестра и тя. Тя през една сестра седи, мрачна, аз говоря, тя ме апострофира и само повтара. Вярваш ли си на това, което говориш? Какви вицове говориш? Какви глупости говориш? Аз си продължавам. От 12 до колко? До 8-9 часа. До 8-9 часа вечерта. И към 8-9 часа това мрачно лице стана порозовя, стана ведро, промени се и бабата казва и започна да говори нормално, здраво, право. И като видя това, бабата казва: аз съм член на партията. Утре късам билета и напускам тая партия. Аз видях какво стана с внучката. Внучката и сега е журналистка в една от телевизиите. И ходи и прави такива репортажи. Господ и цари, само от това, че ние говорехме там. И затова много хора се сърдат и не разбират и ни дават зор. Айде, айде, молете се, айде. Ама една формална молитва нищо няма да направи. За какво става, когато ние седим и си говорим за Бога? Когато седим и си говорим, ми там е Господ. Той го казва, не аз. Където двама и трима си съберете в моето име и говорите в моето име и говорите това Слово Божие. Аз съм там посред вас. И той върши тия дела и тия чудеса. Атмосферата се променя. Ние сме го видели. Отиваме в мрачна атмосфера, в некой дом, карани си, разправи. Бог променя нещата. 3 часа ме вика там в Маус 3. Една сестра търчи, вика, моля ти се, ела, че се избиеме. Викаме, не мога да доспите до 6 часа, сега в 3 часа ме вика. Моля ти се, ела, че се избиеме. Отивам аз там, мъжът гледа на криво. Викам, свари по едно кафе сега. Свари по едно кафе. И започнахме да си говорим за вярата. Викам, ти как повяра, така, така, така. А ти как повяра, ми така, така повяра. Е, добре, де, как си запознати с това момиче и се ожени за него без да го обичаш, а сега го биеш и го пъдиш и му фърваш дрехите из прозорите. Ами, вика, бех в един дом, вика, на молитвено събрание и тя влезна, вика, през вратата и аз като я погледнах само и казах, тая е, тая е, тая ще я взимам. И оженихме се. Е, обичаш ли? Обичаш ли? Сега ще ме говориш и я биеш. Ами не знам. И говориме половин, един час през нощта, стана 4-4.30, атмосферата се промени. Викам, дайте си сега ръцете тук. Айде сега поиски прошка от жена си. Редно е жената да поиска прошка от мъжа. Викам, ама тя не те е била, а ти си я бил. Затова ти сега ще поискаш прошка. Прощавай, съжалявам, не знам какво, ама какво ти стана, бе? Какво, бе, изневелили ти, какво направи тази? Абе, не, бе, нищо, бе, нещо ми стана. И така се молехме, помолихме се и изведнъж той казва, за първ път в живота си виждам видение. За първ път в живота си виждам видение. Какво видя, бе? Абе, една боболечка, вика, е толкова голема боболечка, излезе от главата ми из прозореца и изчезна. И викам сега, жена ти много ли е грозна? Ма как че е грозна, бе? Ами, прегърния, бе, човек, целония, бе, и той е прегърна. Бе, жено, извинава, бе, моля ти се, бе. Викам, айде, чао, аз ще хода пеша от малости. Не, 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 аз ще закарам. Моля ти се, брат, бе, по пътя, моля ти се, прости ми, че те разкървахме цяла нощ, посред нощ.
Какво става? Какво става? Ами има духовна война. Има духовна война. Внимавайте при тия настроения. Моля ви се семейните, защото аз виждам какво става. Много пъти, хиляди пъти ще ви дам този пример с Андрес и Мириам. Сега вчера нещо слушах, не знам, там Благовест Белев, един католик повярвал в Бога. Е, какво е значи това, бе, брат Благовест? Един католик бил повярвал в Бога. Е, на планетата Земя има 1 милиард и 200 милиона католици и само един ли е повярвал в Бога? И аз имах, веднага реагирам, защото имах в моя дом католици такива квартиранти, Андрес и Мириам. И всяка вечер Андрес и Мириам правеха това навик. Направете го и вие семейните. Вечерно време, като се навечерят, молят се за храната, четат една глава от Библията, Мириам става и казва, Андресово, така му казваше, Андресово на галено. Андрес, моля ти се, каквото съм съгрешила пред Бога и човеците и пред теб, да ми простиш, защото ти си мъжа, свещеник в семейството. Запомнете го, да, мъжа е свещеник в семейството. И вие трябва да го слушате така, както ще слушате свещеник. Моля те да ми простиш. И той казва, Мириам, от сърце ти прощавам и Господа ти прости. Но те моля и аз, ако съм те нещо наранил, нещо укорил, нещо наскърбил, моля те да ми прости. Прощавам ти, Андресово. Усмихват се двамата, целуват се и отиват спалната да спат. Това всяка Божия вечер. И моите братя протестанти, ами те протестия католиците не вярват. Четат Библията, молят се вечерно време, отиват, през деня може да се карат, те имаха такъв, навик да си правят номера. Ама тия номера са за да се създава атмосфера на радост, на сега. Такива номера си правят. Предлагам, подариха ми един католически молитвеник и някой ден да почетеме малко молитви от този молитвеник, да чуят хората как да се молят. Как се молят? Как може да се говори от телевизията един католик повярва? И те в кого вярват католиците? Кого вярват? Да, извинавайте вие, че по толкова марци ме попита стара комисарката, може ли да се намери апостола? Да, да, може, може. Защото тя иска да чете. Може, добре. Апостола ще и намерим. Апостолските чети. Апостолските чети. Ама на български. Да, защото той има там, на славянски. Тя го има измислено, ама той и с такива куки е написано, че не можеш да се чете. Не може да се чете. То не може да се чете, но да, добре. Между другото. И така. Имайте този навик, направете този навик да се молите сутрин преди работа. Направете си навик, преди да се качете на автомобила и да натиснете гъста и да пуснете амбряжа, да кажете, Господи, пази ме от пътно-транспортни происшествия и аварии. Толкова ли е трудно? Трудно ли е това да го кажеш? И пускаш педала и тръгваш. Опази ме от пътно-транспортни происшествия и аварии. Качваш се на самолета. Господи, прати ангела си да ни пази, да каснеме живи и здрави на земята. Това ви казвам. Бехме с брат Димитър Куличев и брат Бабулев. Е тук от среща некъде. Некъв блок имаше тук на тая улица беше. От среща. На един генерал детето беше на 13 години и беше болно от левкемия. И аз го попитах. Вярваш ли в Бога? Винаги съм вярвал. Когато бех в Досото, за първ път се качих на самолет, помолих се и казах, Господи, но в сърцето си, Господи, помогни ми да излета, да лета и да касна жив и здрав на земята. Сега съм генерал.
качвам се на самолета и казвам, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Ма това никой не го знае. Ма той е комунист, генерал. Може и да стане генерал, ако не е член на партия. Ама партийният секретар съм сигурен, че не знае, че генерала се моли винаги, когато се качи на самолета. Така че, е, тия неща иска Господ, да имаме разговор с Него, да си говориме с Бога. По всяко време на денонощието, Господи, нали, ето и сестра Верка ще каже, и други са казвали, загубил се е некои нещо, Господи, къде е? Оп, веднага го намирам. Господи, е това не мога да го направя, помогни, веднага го правя. Аз съм го правил като работя. Мъча се там да направя нещо, някаква машина да я злове и не става, и не става, и не става. И спирам. Някой дявол се е намесен. Господи, помогни ми да злова тая машина, да злова тая чар. И се оглеждам. И виждам защо не става. Не става, защото не съм служил една част, която е настрани, и аз ще злоба тая част и после ще трябва да я развалям отново. И слагам и всичко се намества и нещата стават. И ето, той е наш Бог, който е везде същ, ни помага във всеко нещо. Във всеко нещо, търсете го, разговаряйте с него. И тогава, когато дойде, ще каже, Боримира, лез, разостана Господа. Панталей, лез, разостана Господа. Йоанна, лез, разостана Господа. Полина, лез, разостана Господа. Когато общуваме с Него и тогава Той ни познава. И тогава и ние го познаваме. А кои не го познават? Ония, които мислят, ще направя 1000 поклона, ще запала една голяма свеча. Или ще отида на манастир, или ще стана хаджия, или нещо друго. Но нямаш контакт с Бога. Отиваш на... Нали, аз бех скоро, нали, на, там, два пъти ми дават документи за хаджи Петър. На френски, английски и български. И си говорим с хората, но те не вярват. Но къде сте тръна? И на екскурзия. Тръгнали сме на екскурзия. И като им говорим на тия хора, те се усмихват и казват, това не е така, ма как не е, ете тук на това место в Битлеем се е родил нашия Спасител, нашия Господ. Ама това не е сигурно. Това не е сигурно. И така, брати и сестри, Господ да ни помогне, когато Той дойде, да ни извика по име всички и да ни даде новите имена, както тази сестра сутринта ми се обади, че е дадено ново име и са извикали в този дворец, тая крепост и отвънка бушува, бушува морето, бушува света. И тая крепост е църквата. Държте се за църквата, ходете на църква. Не само тук, не само православна, не само в католическа, не само в пересялка. Ходете на църква. Не пренебрегвайте събирането ви в църквата, защото всеко нещо си има своето значение. Песните, хваленията, хвалиш Бога, поклоненията, молитвите и всичко това е от значение пред Господ. И тогава, в съдния ден, ще видиме, че всичко това, което сме вършили, ще ни бъде показано. Аз сънувах сън, че ме застреляха и нали казаха ми, аз съм го описал там, къде беше по пътя към Исуса. И арестуваха ме, ме закараха в едно подземие и казах, ще отрежа ми главата ми към мрежета. И си ставам главата на дърника. Обаче, вместо да ми отрежат главата, той извади един пистолет и ме гръмна. И аз изведнъж се намерих на пътеката. И срещу мен тича един офицер. Тича срещу мен. И викам, това не ме ни вижда, ще се плъсне в мене.
И отместих се, той пропуча, виждам едно куче се свило отвън, излезнах от банка на затвора, едно куче се свило на трава и така и аз го бутам и му викам, абе, студено ли ти на кучето нещо, това да... Викам и това не ме вижда. И чувам глас. Ще обиколиш цялата земя, където си бил и след това отлиташ. Има един период, където душата излиза и отива навсякъде, където си бил. Тук направи това, тук прави, тук е ходи на църква, тук е стана до вратата, не иска да влезеш на църква, тук еди какво си направи, тук предпочете да идеш на матч нещо на църква и всичко това ще ни се припомни. Ще ни се припомни за това, трупайте в небесния тефтер християнски трудодни. Дни заради Господ. Защото другите дни за този свят ще ни се прости, нали? С удоволствие, с пари, с други работи. Но трупайте трудодни за небесното царство. И когато натрупате тия трудодни, и като дойде Исус, ще каже, на малко си бил верен, верни мой рабе, ела, на много ще те, над много ще те оставя. Намирайте време, защото това време, което ни е дадено, затова ни е дадено, нали, да го употребяваме заради, за Господа, за нашите ближни. А и славно и чудно е, не сте ли усетили вие, когато се съберете дори с неверва човек, той ви пита за Бога и слуша и вие говорите, нещо не става ли във вас, не гори ли някакъв огън във вас, не почва ли да гори нещо вътре във вас и този огън е огъня на Святия Дух. Е, това е точно маслото на светилник. Това е маслото на светилник, което пази, пази този огън. А кога ще угасне, когато не ви интересува? Когато не искате да говорите за Господ, когато не искате да отидете на църква, когато ви питат вие християнин ли сте и вие мълчите и не казват, или пък казват, има нещо, ама не сме сигурни. И така, нека Господ да ни помогне и така да живееме, че Той да каже, влезте в сватбата на младоженец. Влезте на сватбената вечеря на Агнеца Божия. Влезте. Е, разбира се, трябва да се облечем и със сватбена одежда и сватбена дреха. И това, тази сватбена дреха се дава. В Израел и в Египет има, се казва, галавея. Една бяла дреха, виждали сте арабите сигурно, до тук една бяла дреха, тя е чисто бяла и на сватбата всички се обличат с такива дрехи, но тя се дава. Там не се влиза с собствените си модерни дрехи. Хубави, богати, модерни, защото нашата правда, нашата правда е точно тая, модерна, дрипава дреха. Модерна, дрипава, извинявайте, че ви казвам, но показах една абитуренка, една нова дреха си е. Единия крачул е до тук, надолу крача е гол. А другия е додолу. Една синя такава дреха. И журналистката я пита, колко струва тази абитуренска дреха? 800 и не знам колко лева. 800 лева, един гол крак и един облечен. Е, това ще бъдат нашите дрехи, ако влезем в небесното царство с нашите дрехи, с нашата правда, а не с Божията правда. Ама ние знаеме, ама какво знаеме? Ние нищо не знаем. Знаеме толкова, доколко Господ ни даде. И нека да бъдем от мъдрите девици. Вижте какво казва. Мъдри девици и неразумни. Девици. Девици
Девици става дума, не става блудници. А девици ще бъдат вън. Вън от Небесно Цар. Но Исус казва, блудниците и митарите преварват ви в Небесното Царство. И ние знаеме от историята за една такава блудница, Мария Египетска, което сме сигурни, че тя е в небето при Бога. Защо? Защо се е покаял. Иди си, вече не съгрешавай. Брата и сестри, моля ви, подкрепете в молитва. Подкрепете в молитва. Синът ми почина и снахата иска да ме изгони от жилище. Моля милостивия Бог да ме пази и закриля, да не остана на улицата и разреши проблемите ми. Бог да ви благослови. Благодаря ви, сестра Гинка. Апартамента на снахата ли? Не. Еле. Какво трябва да направим за тая снаха? Да се молим Господ да я докосне. Господ да я докосне. А помниш ли, когато бехме в сестра? А, помна, помна. И когато аз а, сега. Трябва да изхвърлим тия книги, тя вика, не. Снахата. Снахата е много набожна и верна, тя ще се справи с проблем. Ама тя помниш ли, се съгласи на вратата, на вратата се защити снахата. Разбрали? Ама ти беше съгласна, книгите беше до вратата беха. И ти каза, не, върнете ги, защото снаха ми ще ме бие или ще ми се сърди. А виж сега колко, как ти се отблагодарява. Ние ще се молиме за тая твоя снаха, как се казва? Татьяна. Как? Татьяна. Добре. Сестра Гинка. Брати и сестри, нека се помолиме за едно момиченце на 7 месеци. Александра, Бог да се смири и изцели проблемите му с коремчето, сестра Емилия. На 7 месеци. Милост Господи за това детенце. Нека се молиме за децата на България. Има само две бележки, аз не носа бележки. Ще се молиме за Наташа, а Наташа да поговори с Елия за нейния проблем. Защото ти си имала същите проблеми. Нали, при операцията се попитала лекара, може ли нали, да видиш, той казва, няма такова нещо. Поговори с нея. Поговорете, а ние се молиме за Наташа, Господ да я изцери. Така, други нужди за брат Иван. За брат Иван. Добре, казвай за... Емизър се казва. Емил, Емил. Искам да благодаря на Господа, че ми показа милост. Аз съм... Добре ли е едното окото? Бог ми изцели окото, направих операция чрез съдебните лекари. Да. И се моля Господ да след операцията да възстанови окото и да расте. А се моля, искам и другото око, Бог да ми предаде вяра, защото пише. Той да го оперира. Какво искаш да си направя? Искам да прогледам и Господ да изцели окото ми. В името на Отца и Сина се моля. Амин. Амин. Да, една забележка да ти правя, да ти направя не долу. Да. Като се кръстиш, не така. Къде отиваш? Тук, по-близко, по-близко. Да. Е, тук е така. Гърдите. И така, и на гърдите. Не е органът. А руснаците се гърстат така, по принцип. Нали? Така, е така на времена. Българите така са свикнали. Да има едно кръщи тук, но това да е по-голям морал. Нали? А не така. Така както ги гледам, се е кръстал по правилно. Нали, Господи ги благослови, но министъра председател каза е така. А това знаете какво е? Обърнат кръст. Нагоре дългото, нали, рамо е нагоре, това е кръста на сатанисти. Това е кръста на сатанисти.
когато дългото рамо е нагоре. Обаче това пък, това кръстене, на някои политици те правят така, шест. Тъй. Аз съм ги видял, е така правят, три пъти. Какво е това? 666. Ама всеки си отговаря за себе си. Добре. Друг има ли? Ако нема, да се моли. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност. Ние, грешните човеки, чрез Твоето име да заставаме пред престола на благодата, пред Твореца и Господаря на Вселената и да просим за себе си и за нашите близки Неговата милост, Неговата подкрепа, Неговата сила, Неговото здраве и царение за нас и за нашите ближни. Молим Те, Господи, за сестра Гинка, ето тя е пред изпитани, то много големо изпитани. Нейната снаха иска да я изхвърли от апартамента. Апартамента е на снаха и ние Те молим за сестра Гинка да промислиш, а тая снаха да я докоснеш, да я говориш на сън в нощно видение, да промени сърцето й, защото Ти променяш сърца и вътрешности. Ти ги променяш. И ние не един и два пъти сме се молили за такива случаи и тия човеки са се променили, защото Ти си ги променил. Ние не можем да ги променим, но когато Ти заговаряш, те млъкват и се променят. Затова Те молим да заговориш на тая снаха, да се свести и да се опомни. Да се опомни. Амин. Като Ноемин. И да се погрижи. Да се погрижи. Амин. За сестра Гинка. Господи, Ти управляваш Вселената. Наистина, сестра Гинка не се съгласи да бъде изхвърлена от дома и атеистична литература, която принадлежеше на нейната снаха, но явно е било страх от нея. Я няма да я съдиме, не я осъждаме, не е наша работа, но когато в един дом има атеистична, богохулна, окултна литература, там в този дом Господаре врага. И затова Те молиме Ти да проговориш на нейната снаха, да види кому служи, да види какво иска, да види какво ще направи и да постъпи като Рут със своята снаха и да се погрижи за нея. Наистина си най си отишъл от този свят, но тя има син от тоя син на сестра Гинка. Да се свести и да се опомни, да не би утре и с нея да се случи същото. Молиме Те, ако сестра Гинка е допуснала в отношението си нещо, което много я е наранило, да й поиска прошка, да й помогнеш да се смири, ако пък има неизповядани грехове, да й дадеш сила да ги изповяда и остави, и Те моля да спасиш душата й и да изцериш тялото й и да спасиш, Господи, квартирата й, да се върне тази жена от този път, по който тя е тръгнала. Молим Те, Господи, за това детенце Александра, което е само на 7 месеци. Тя има проблем със здравето.
Има проблеми в коремчето. Ние те молиме, Господи, да изцелиш това детенце. Ние сме свидетели за едно дете на брат Стоян в Германия. Те искаха да имат второ дете, минаха 12 години. И когато църквата се моли, ти ги благослови с едно детенце, което имаше проблеми в коремчето, в червата. Нямаше връзка между дебелите и тънки черва. Но ти направи така, че се перфорираха там червата, израсна едно. Израста, че и детето се оправи. И брат Стоянчо свидетелства и доведе това дете да го видиме. И когато е казал на лекарите, това не е ли чудо, лекар е казал природата. Природата се компенсира. Господи, говорят тия лекари, неверващи като безумни, как ще се компенсира природата. И сега те молим за това момиченце Александра. Също те молим да изцелиш проблемите в храносмилателната система на това детенце. Господи, ние те молим сега за всеки един от нас. Мини от ръка на ръка. Мини от глава на глава. Мини от сърце на сърце. И премахни всяка болка и страдание в главите ни, в телата ни, в ръцете и краката ни. Молим ти, Душе Святи, със силата на изцелението в Исусовото име. И цари окото на брат Димитър Ярчев. И цари очите му. Изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай хранопроводи, изцелявай трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай панкреаси, изцелявай талаци, изцелявай храносмилателни системи, изцелявай отделителни системи, бъбреци. Господи, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай артерии, вени, изцелявай разширени вени, Господи, изцелявай, изцелявай кожни заболявания, молим те, изцелявай духовни заболявания, милост, Господи, за Кристина, за Емилия и за Кристина на сестра Розалия, за Димитър от Вълчи, които имат проблеми, духовни, душевни проблеми. Възстанови ума им, пропади всички тия бесове, които им нашепват, говорят, разгневяват. И тия деца, и тия младежи да дойдат на себе си и да се свестят и да се опомнят. Развържи ги, освободи ги от бесовете. Мир дай в душите им. Молим ти също и за това момиче от Стара Загора. Господи, молим ти за тази майка с три деца болни от шизофрения. Милост за тия деца, Господи. Мили се за този народ. Молим ти, благослови, помилвай ни. Молим ти и за сестра Валентина. Ето тя се е смирила сега. И ние те молим да я вдигнеш от леглото. Молим те и за моята сестра, защото е в голяма немощ. Господи, промисли едва с нощи ми се обади, едва се дотътрах с тия котрета. Отвори врата, Господи, некой човек да пожелая да осинови тия кучета, които тя не може вече да се разхожда и да се изкачва на четвърти етаж 3-4 пъти на ден. Молим те за Румяна. И цария, вдигни я на крака. Каквото ти е съгрешавало от малко момиченце до днес, прости греховете и очисти от всяка неправда. Разруши плановете на сатанистите, клетвите на магиосниците, унищожи делата на чародеите. Господи, развържи я. Моля ти, дай съвършен мир в душата й. Ето, радваме се, когато чуваме, че е станала, когато се е подобрила,
да те моли за пълно изцерение. Преди 35 години ти изцери от рак карцином. Професор Киров каза, че не може по никакъв начин това образование да се махне, освен по оперативен път, с химиотерапия и с лъчетерапия. Румяна отказа и операция, и лъчетерапия, отказа и химиотерапията и ти удължи 35 години от тогава. Но сега Румяна отново има проблем и затова ние те молиме да изпълниш твоето обещание в книгата Йов. Това Бог прави два пъти и три пъти с човека. Направи го втори път в живота на Румяна. Да, Господи. Молиме те за още една Румяна от Харманли, която има проблеми с краката и ръцете. Помогни да може да се самообслужва. Тя се движи, но много трудно. Изцери и помилвай я, Господи. Молиме те и за нашия брат Петър Пепи, и той има същите проблеми. Молиме те да го развържи, освободиш от този демон на множествена склероза. Развържи го, очисти го, освободи го и доведи го между нас, да го видиме жив и здрав. Благослови ни, Господи. Молиме те и за този Тодор от Герман. Благослови го, помилвай го, бъди с него, укрепи здравето и силите му, и цари във ръците му. Сине Давидо, смили се за него, слава да бъде римито ти. Благослови ни по-отделно като личности, като домове, които представляваме. Молим и те, Господи, да свърже с божествена любов, с връзките на любовта, християнските семейства и да не стават християните за съблазън, да не чуваме християни да се развеждат. Молиме те сега за сестрата Минушка, има някакъв проблем. Ние те молим за пълно божествено изцерение. Благослови брат Панталей, благослови и сина Христо, пази го от всяко зло. Благослови брат Христо, брат Панчо, помагай им. Домовете им, Господи, всички да се обърнат и да се спасат. Молиме те за сестра Поли и брат Димитър, да им дадеш съвършенен мир, съвършена любов и да ги благословиш изобилно в деня на венчавката да дойдат изобилни благословения върху това семейство. Благодарим и ти за здравето, за силите, за храната, за облеклото, за въздуха. Молим и те, Господи, да опазиш труда на земеделците. Опази и от градушки, от бури и урагани, от наводнения. Благослови управниците, благослови всички твои люди, които се трудят на Божията нива, свещеници, пастери, учители. Молим те и за здраве на патриарха. Подари му изцеление. Господи, той е човек, той носи душа, носи тяло. Изцери го, Господи. Смили се за ония, които проповядват Евангелието и, Господи, изобличавайки за всяко изкривяване, изопачаване и настройване на християните едни срещу други. Господи, не допускай България да бъдат произведени мразещи християни, мразещи православни, мразещи католици, мразещи протестанти. Но обичащи православни искаме, обичащи католици, обичащи евангелски християни. Слава да бъде на името ти, ние те молиме да благословиш всички православни християни, всички католически християни, всички евангелски християни в България. Слава да бъде на името ти, благодарим ти и сега желаеме всички заедно да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на
небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Да не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и бе разпна за нас при Понтия Пилата и изстрада и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклани, и го славим на равно с Отца и Сина, и Той, Той говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за освобождаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Чакай да влизат. Значи за сестра Гинка, виждаме една тупка в земята, черна, от нея се показва главата и част от тялото. Тупка в земята. За кой? Сестра Гинка. Така? И от нея се показва една глава на шарена змия. Това е за тебе. Има някаква змия. Значи, това е дяволска работа. Тук как? Тук къщи има много неща, които аз нека не мога да ги пипам. Има и окулти, има и други, и това се само... Да не ви да се занимавате аз нещо, да ходи по врачки. Не знам, не знам, но за майки съм чувала. За майки се занимава. Чувала съм, да, и много са ни кълнят. Много ни кълнят. Много и дъщеря ми, и други ми внук, и всичките. Не знам, не мога да кажа, не знам. Не, ви не мога, като не знаем, казваме, не знам. Не, не знам. Но има неща, аз знам, че има, но нейни неща не мога да ти говоря. Както и ви, когато не е раздемчо. Това са нейни неща, защото много ме страха, много. И сега страдам. Какво трябва да направя? Змията не е хубаво. Еми, как ще е хубаво? А има някакви такива пирамиди. Такива стъклини или няколко, не знам. Същи са... Като споменахме, тая и виждам числото 666. За не? За Снахай. Като споменах Снахай, виждам на тъмен фон 666 от бели. Много ми се сведе, че вода не е. Тя сигурно е приела духа на Антихриста и затова ти си християнка и си има война. Ами ще се борим, сестра, Бог да промисли за тебе. Да, я провели. Детето ми си отиде, аз съм много не стъдявам. Не знам, тук ми не го пуща с мен и аз вече ще бъжа с него малко така.
Ни го казвам, викам, той е голям човек. А то детето се води в къщи, има богат от него с тия цигари. От две кутии премина на 10 цигари на ден, даже викам, ако вече почти викам по 5 цигари на ден пушат. И като отида всеки на колене, все се води. Столото се е пред него. И не знам, кой е кой иска, не ли, ясен, какво да прави, да пуши цигари, че не бе. Бог да нарежда, Бог да нарежда. Ами не се очудвам. Една приятелка на стара Елия вярваше в Бога и майка и дойде дома и казва, ти ли учиш дъщеря ми да вярва в Бога? И към те по-галите накарат да вярва в Бога. Не може. Еми, то не става с накарване. Аз искам моята дъщеря да натрупам много грехове. И аз си говорим, какво? Искаш дъщеря ти да стане проститутка ли? Какво искаш? Или наркоманка? Една жена може да натрупа много грехове, без да е проститутка и наркоманка. Какво можеш да правиш с такава майка? Какво да правиш? Господи, промени я. Амин. Промени я. Една сестра дойде за майка си, за да ме моли. Не може да се промени. Ние ще се избиеме долу. Не може. Може. Почнахме да се молим и както сега се молим за Твоите. След три дена тя се обади и каза, майка ми се провери. Майка ми се провери, започна да говори и казва, защо се занимаваме с глупости? Защо се карва? Защо майка и дъщеря? Защо се карва? Защото има тяло. Защо се карва снахи и свекър? Обаче в крайна сметка вярва и на Исус. Настройвам снаха против свекъра. Защо? За да се спасат и двете. За да се спасат, Господ го прави. Когато за мен ставаше въпрос, чувам да не се бои, а да вярва. Само да не се бои, а да вярва. Само вярва. Много се страхувам. Сега... Чакаме за затворена, разговарям само с... такива неща, които са нормални, без друго нещо. Споделяш, ако изобщо да ни говорим за споделяния, старай се така, разбивам катенарна остация. Но ми е мъжно, че ми обвинява за Димитър. Това ли те толкова вярва? Каква Бога има в него? И съвсем не защо аз съм го карала на църква, че аз съм го била променила. Чакай сега, чакай малко тук. Аз съм била. Когато те обвинява, не се защищавай. Не, не се защищавай. Остави да си говори какво си искал. Тогава ще си свърша други. А вие като кажат, това не е вярно, аз не съм и войната продължава. Когато обвиняваха Исус и го биеха и го разпънаха, той казали, нямате право, казали, нямате право да ме разпъвате, нямате право. Какво каза Исус? Отче, прости им, не знаят какво правят. Когато обвиваха дякон Стефан, какво каза дякон Стефан? Не им зачитай тоя грях. Същото и ти трябва да кажеш, Господи, не им зачитай тоя грях. Грях на тая моя снаха. Не зачитай грехове. Аз съм ви простила. Ама ако кажеш, ама чакай, аз не съм виновен. Не, аз съм ви простила всичко, каквото е правила с мен, аз съм ви простила всичко. Ама кажи ме на Господ. Господи, не зачитай този грех. Така не съм казвал. Кажи ме на Господ. И тогава Господ ще направи промяна. А докато ти искаш да се оправдаваш, той стои на страна. Не се оправдава. Докато говорите по тия проблеми, виждам един охлюв, който върви. Един? Охлюв. Охлюв. Е, бабо, че стане като охлюв, че стане. Нещата се проблеми. Има и вяра. Вярването на Господа отнема страха, че е важен този момент. Добре, казвам. И за сестра Румяна, твоята пламенца, брат Петър. Кой? Сестра Румяна, твоята планина. Да, моята. Аз не мога да така в момента да направя разлика да е буха и кукумявка. Но виждам една такава птица. Е от тук разък очите и големи, две големи очи. Сова. Да. Сова ли е, буха ли, какво не знам. И това пред нея имам много прозрачно перде. Началото даже такова перде, ама много прозрачното
Едва и мен забелязвате. Това виждам, това казвам. Ами вижте какво, аз казвам това, което беше първият път. Когато Румяна преди 35 години се разболяла от рак, аз отидах при нея. Тя изповяда към човечето с мен, помолих ми се и Румяна казва, стан! Какво стана? Аз пак стана. Но сутринта като станах, излезах от вратата им, хванах дръжката, ръката ми се залепи за някаква маст на ръката и като погледах надолу една жена тича по столи. А това беше 5 часа сутринта, защото аз от 6 бех на работа, първа смена. И аз я подгоних тази жена, но тя избега надолу, на някъде. Обадих се по телефона и казах, не пипайте бравата, очистете бравата, нали, с нещо там, с някоя четка, но не пипайте. И се молихме за разчупане на магиотнически наклетки. Промяна и оздравя. Беше болна от рак, карцином. Професор Киров каза, че по никакъв начин не може да бъде отстранен това образование, освен по оперативен път с химиотерапия и какво беше и лъчетерапия. Промяна подписа декларация, че се отказва от операцията, и отказва се от лъчетерапията и се отказва от химиотерапията. С сестра ми отидахме в църквата на Бачо Киров и за Бачо Киров. Тязали се на дреха, ние се помолихме. Пастир Заре, покойния пастир Заре, помаза дрехата. И тогава една сестра Кева имаше видение, че Господ Исус Христос застава до Румяна и си слага ръката тук на гърлото й и казва, сигурно проблема е със щитовидната жлеза. Аз си казах, не е със щитовидната жлеза, има образование на гърдата, такова злокачествено. И занесе си страви дрехата. И след няколко дни, ето сега, не веднага, не същия ден, макар че когато аз съм се молил, тя каза, стана. Нещо стана, тя усети нещо. Една сутрин Румяна вика, майко! Тя стои в друга стая и сестра ми казва, под косика ми се краката. Тичам! Какво рави? Пулсата я няма. Пулсата я няма. И чети. Отида на работа в фабрика. След 35 години никаква буца, никакви раци, никакви тумори. Идват от раковата болница при сестра ми, тук е живяла Румяна, тук била е болна от рак, да, беше болна. Къде е сега? Ами в чужбина. Ами може ли да ни дадете изследванията? Не може. Защо? Защото ги фърли в кофта за буклук. Как ще ги фърлите в кофта? Еми така фърли. Не ми трябва. Не ми трябва. След 35 години Румяна се връща тук и след един месец изведнъж се срива и се влушава. И аз подозирам, че тия магиосници продължават по дейна. Какво искат? Не знам. Какво искат? Сега най-различни подозрения, обаче аз не мога да приема нито едно, защото не имам откровение. И Господ да ги спомня. Амин. Господ да ги смамре, но молете се за сестра ми, защото тя престана да идва по евангелските църкви и стана строго православна и така ги учат там, нали сигурно. По-важно е спасение на душата и сърцето не е важно. Вие вярвате ли това, че е така? А не е така, Исус Христос и цари толкова болно. Толкова болно. И некъде казали Исус Христос, че спасението вярва, а важно и царето не е вярва. Това Исус казал ли го? Апостолите казали се го? Не се го казали. Ама там на тия свещеници, на някои децата и починали, те какво да правят? Ами аз какво да правя? Господ е който изцелява, Господ е който разболява и Господ е който възкресява. Но това учение не го проповядват, че изцелението не е вярно. Това е лъжа. Изцелението е вярно. Изцелението е важно. Бог прави изцеление, Бог прави възкресение.
но трябва и да го вярваме. Но когато стоите по-продължително време при болен човек, обикновено вярата оскудява. И затова, моля ви се, молете да си здрави Бог и предаде вяра. Защото тя по малко така деликатен начин ме е изолирала и ние отидахме с брат Жоро миналия месец, искам да ни нареса Господна, и тя искали рогана, еми нещо измърморих. И аз малко насилие възнак вътре, руби, искаш ли? Да, искам. Поморихме си, рогана се подобри. Отидахме след това с Димчо, пак така малко с насилие, отидахме. Помолихме се и като тя си отива, часове се влушава и не е яла не знам колко дни, не е ставала не знам колко дни. И ние се помолихме с Димчо, отидохме си и сестра ми на другия ден каза, Румяна стана, почна да яде, обаче какво да правиш? Не може на сила. Може да се. Това е път, това е начин. Сега е по-добре. Сестра ми я чувах какво говори, но сина и дойде от Африка. Той всичко и разбира, всичко чува. Така че моля ви се, молете се за сестра. И за бед. И за бед. Защото тя заяви пред мен. А аз се моля Господ да дойде, да ни вземе двете и да си заведе. Разбирате ли кой? Как ще ви взима, бе? Кво ще ви взима и двете, бе? Господа дойде да ви изцели и двете и да дойдете в Голямо. Да го прославя. Амин. Да го прославя. Да го прославите. А тя иска. Това е друг. О, презверена е. Съжаление, рогана има повече. Тя се усмихва и вика молисти за това. И последно, за патриарха, когато спомена, той колко години е патриарх? 47 години. От колко години е патриарх? 73. 10 години е по-младен. От колко години е патриарх? 5 години. Спомням си, че когато той стана патриарх, говориха една различни работи за него. Че го избират това, защото е болен и скоро ще си отиде. И тогава ми се каза, ми се припомни сега. Тогава ми се каза, от Бога ли, от Бога не знам. Каквото мишките замислят, котката ще го развали. Точка. Това чувам това казвам. Каквото мишките замислят, котката ще го развали. Това преди години мисля. Хората, че патриарх Неофрич ще отиде още същата година. И ще сложи. Хората там тия, които си корят планове да сложат друг. А, това са който искат друг. Във връзка с това. Е, това християнови си, това добре да сложи мяха. Ами те така умориха един от папите, Иоанн Павел I, за 30 или 40 дена си отиде. Не знам дали не го убиха, не знам. Не казвам нищо. Тогава избраха, който брат му казва, тогава избраха Иоанн Павел II и от тогава той. Този преди него са му донесли кафе и след кафето си е завинал. Обаче брат му имаше интервю с него. Не, не от кафето, вика, той имаше слабо сърце. А ви те са го натиснали брат му там, излиди тук да кажа, че брат имаше слабо сърце. Майката на... Майката са подгонили в Русия на този Скрипал, дето го тровиха да го вика да се върна в Русия. Ето, антихристите... Еми, те си действат. За тех кой е един човек? Каза паш. Така. За Румяна имах видение, сега още преди молитвата, един миксер на стойка, бял миксер на стойка, да прави някаква храна. Да прави храна. Да прави. Може и духовна храна. Да се прави разни сокове, моркови, от други работи. Простични неща да яде. Да, различни, най-различни. За Цоню, въпреки че не сме се молили, виждам едно малко куче, рунтаво. Светло куче, такова като болонка. Това виждам за Цоня. За Гинка вече го казах. За бебето, което е на 7 месеца, има проблем с храносмилателния тракт. Виждам едно локомотивче, детска играчка, парно локомотивче, черно детска играчка.
Еми, вижда ли има такова локомотивче? Дали има и градска локомотивче? Ако има и салима... Да няма някаква магия в него, да. А много пъти ги правят тия работи. Ето аз ви казвам на един брат Пастер, детето му се разболя. И аз отидах, молим, и си виждам едно слонче. Вижте, има ли тук някакво слонче? Има, дай да го видим. Дай да им носим. Разрезах слончето, вътре маршрути, затъпкали маршрути в слончето. Кой му го даде? Еми една наша родина. Ето родината. И свърлете с тези играчки. И не само това, самите играчки, когато ги произвеждат и когато ги продават от разни антихристи и други учения, те ги четат там разни заклинания. Не взимайте автомати и картечници на децата си, защото на момчетата, защото това също е мертвост пред лицето на Бога. Не учете децата си да убиват. Опинитите, например? И не разно чудовища, дето... А, чудовища, разни сива. А алпинистите, например, преди да тръгнат да се качват нагоре, правят целият будистки ритуал. Целият будистки ритуал. Така, за болните от шизофрения виждам няколко дечица, малки деца, може би 7-8 годишни, облечени в национални носии. Това е по-що тия деца да бъдат освободени, ето ние сме свидетели вече на такива няколко освободени от шизофрения, дай Боже и тия деца да бъдат. Обаче трябва да ги водят тук. Сега се оправдава майката, ми вика, нямаме време. И Димчо е пита, а къде бехте? Къде бехте сутринта? Ами ходихме по магазините. Колко време беше? 3 часа. Значи в магазините може да стоите 3 часа, а 1 час не може да дойдете. Разбирате? Това родители трябва да го променят. Мястото на тия деца е тук, в църква. Къде ще щаде, която ще е църква, там ще получите и църква. Нема лекари така, това не се лекува. Шизофрения е край. Обаче ние сме свидетели на хора и церкви. Каза Валентина, понеже казваш, че се успокоила, виждам един кантар от тия с стрелките, имаше на времето. Бели кантари с два съда. Господ я мери. Да. Стрелката е по средата. Така, за брат Петър, който е с мултиплена склероза, го виждам да кара колело, обаче си мисля, че може би трябва да кара велоергометър, за да си движи краката. Може би, за да се движи. За храната, облеклото и въздуха, водата, виждам един венец от цветя. Благодарението ни е като венец от цветя, представен пред Господ. Господ иска да благодарим за всичко. За всичко благодарете, казва писателя. И за патриарха виждам храма Свети Александър Невски. Храма чака патриарха да служи в Александър Невски. Друг има? Има. Сега за това детенцето на 7 месеца виждам. Една пеперуда бяла лети. Лети. И след нея един крокодил иска да я захапа, обаче не можа да я хапне. Нали, завърте се. Това за кого? За детенцето, 7 месеца. Малкото детенце. Няма да стане. И завърте се така и замина. Същия крокодил го виждам за брат Димитър. Не знам какво общо има ли. Не, но го говори. Прави и трябва. Това лична история. За... Имаш грехове за изповядване. Чуваш ли? Да. Имаш грехове за изповядване. А директно ти казвам, че тук не ми се спря молитвата, но когато на друго место се моли за тебе, молитвата ми се спира. Това означава, че имаш грехове за изповядване и за отричане. Отричане от грехове. И сега
Не може да мразим баща си и майка си, но ако те са били атеисти, антихристи и са имали такива дела на антихристи, отричаме се от делата. Отричаме се от делата. Ако имаш връзка с някоя жена незаконна, нали, също трябва да я прекъснеш или да отидете се вечаете. Иначе сте в престъпление. Сега някои свещеници говорили, че от хиляда сестра ми разказа, че от вечерки не ставали от 1800 и не знам коя година, тогава почнали неща. Преди това хората се харесвали, отивали, давали дума и така било. А не е така. Не е така. Защо? Защото Исус на Самаряката какво каза? Иди доведи мъжа си. Как казва, нема мъжа. Добре казва, че немаш. Защото петима мъже си имала, нали имала, и не са ти мъже, и той, дето водиш сега, и той не ти имаш. Защо не имаш? Защото не са венчани. Защото те не са венчани, разберете. Това е едно тайнство, казва апостол Павел. Тайнство, както Христос и църквата. Както не може църквата без Христос и Христос без църквата. Не може, те стават едно тяло. И това е голямо благословение, когато свещеник или пастир или се моли там на това семейство. Господа ги благослови. Тук издавам една тайна, когато се помоли за Димитър и за Фори. Аз усети големо помазание. Значи Господ ги благославя. Амин. Свещеникът чувства това помазание и те приемат това помазание. Абе то, нали, едно време сега са се венчавали. Не е така. Венчавайте се, ако искате да бъдат домовете ви благословени. Казвам други. За Румяна. Да. Твоето племе. Да. Една жена в черно облечена, с черна забрадка, но я виждам отгоре, нали, виждам и от тука. И сипва на земята едно торбе с жълтици. И така го изтръскава на земята. Не знам. Какво е това? Торбе с жълтици. Съкровище. Ако това, не дай си Боже, тя Румяна не се отказала от Господ, не се отказала, а не от Исус, от вярата. Но те да знам. Някой плаща. А? Може някой нещо да плаща за... Да плаща за чужди грехове. За грехове на дядо си, на баба си. Добре, друг. За Пепи, от мултиплената склероза, една топка, гледам, излетя. И гледам на къде отива, топката пада надолу, в една бездна, черна, не виждам дъното. Топката на там отиде, една топка. Демонтна множествена склероза. Също за Пепи, да. Като тъмна, това е много тъмна, с една светла точка така, дали е лампа или не мога да кажа, и от тук се вижда като цигарен дим. Дим просто не много плътен, но така върви в тая посока. Тихо. Дим, да. Еми, нещо вярата му е да ги бе. Друг има ли? Нема, майка. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. И църквата Христова тук на това място и в целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи!